Представете си, че се събуждате утре и всяка песен, всеки филм, всяка книга, всяко произведение на изкуството, създавано някога, изведнъж става напълно безплатно. Безплатно за копиране, безплатно за продажба, безплатно да го обявите за свое. Звучи като утопия, нали? Ами ако законите за авторското право просто не съществуваха, никакви патенти върху музика, никаква собственост върху истории, никаква правна защита за нищо, което някой някога е създал. Повечето хора чуват това и си мислят: страхотно, безплатен Netflix завинаги. Но реалността е много по-мрачна, много по-странна и много по-завладяваща от това. Защото това, което всъщност се случва, когато креативността няма защита, не е свобода, а нещо, което никой не е очаквал. Останете с нас, защото този сценарий ще ви отведе на места, които завинаги ще променят начина, по който мислите за изкуството, парите и самата човешка природа. Първото нещо, което се срива, не е това, което бихте очаквали. Не е изкуството, не е музиката, не са филмите, това са парите зад тях. В момента, в който авторското право изчезне, цялата икономическа машина, която финансира творческата работа, спира почти мигновенно. Помислете за това последния начин. Авторското право по същество е обещание. То казва, че вие сте създали нещо. За ограничен период от време, вие го контролирате, можете да го продавате, можете да печелите от него. Премахнете това обещание и премахвате стимула за всеки с големи пари да финансира творчески проекти. Голямо филмово студио не харчи $200 милиона за филм, защото обича разказването на истории. Те ги харчат, защото законът за авторското право им гарантира, че могат да си върнат тази инвестиция, като контролират кой я разпространява. Без авторско право, всеки конкурент може законно да копира този филм в момента на излизането му, да свали цената до нула и студиото не получава нищо. Така че в първите часове на свят без авторско право, първите телефонни обаждания са между изпълнителни директори на студия, шефове на звукозаписни компании и адвокати на издателства, всички задаващи един и същ ужасяващ въпрос: защо все още инвестираме в това? Глобалната креативна икономика струва над 2,25 трилиона годишно. Сума, равна на БВП на цели държави като Италия, Русия или Канада, страни с едни от 10-те най-големи икономики в света. Цялата тази икономическа структура зависи почти изцяло от съществуването на авторското право. Без него тази машина за 2,25 трилиона долара започва да се разпада още преди края на първия ден. Интересната истина е, че тази игра не е само за провалите. Сред хаоса все още има такива, които достигат до слава по неочаквани начини. Най-големите технологични платформи на Земята, тези, които хостват съдържание, биха експлодирали за една нощ. Spotify, YouTube, Netflix, Amazon. Изведнъж те не притежават нищо на създателите, чиято работа изпълва платформите им. Без такси за лицензиране, без плащания на авторски права, без съдебни битки, те просто вземат всичко законно. И тъй като вече могат да предлагат всяка песен, всеки филм, всяка книга напълно безплатно, потребителската им база ще се увеличи драстично след няколко дни. Това е точно такъв сценарий, който изглежда като победа за потребителите, докато не проследите последствията още една стъпка напред, защото сега тези платформи имат нещо изключително опасно – пълен контрол върху културата, без никакво задължение към хората, които са я създали. Самите създатели, повечето от тях вече са изчезнали още през първата седмица. Музикант, който е писал албум 3 години, се събужда и открива, че всяка голяма стриминг услуга го предлага безплатно, напълно законно, и той не може да направи нищо по въпроса. Романист, чиято книга е отнела 5 години от живота му, гледа как тя бива копирана, преопакована и препродадена под чуждо име, напълно законно. Първите, които изчезват, са създателите от средно ниво. Не огромните суперзвезди, до тях ще стигнем след малко, и не любителите, които творят само от страст. Професионалната средна класа на творчеството е тази, която изчезва първа. Работещите музиканти, независимите автори, сценаристите, фотографите. В рамките на седмици творческата работна сила, каквато я познаваме, на практика престава да съществува като професия.
Сега може би си мислите, но хората са създавали изкуство хиляди години преди да съществува авторското право. Художниците са оцелявали. И сте прави. Точно тук идва изненадващият обрат, защото ето какво всъщност ни показва историята. И това е неудобно. Преди съвременното авторско право, доминиращият модел за подкрепа на артистите е бил меценатството. Богати личности, правителства или религиозни институции финансираха артистите директно в замяна на изключителен достъп или обществен престиж. Микеланджело не е притежавал Сикстинската капела. Папа Юлий II я е поръчал. Микеланджело по същество е бил нает работник. Моцарт, може би най-великият музикален гений в човешката история, умира разорен на 35 години в свят без авторско-правна защита за композиторите. Бах прекарва цялата си кариера, създавайки музика, която е притежавана от църквата или местната аристокрация. Златната епоха на изкуството, която хората романтизират, всъщност е била време, в което артистите, почти без изключение, са били зависими от могъщи покровители и са имали почти никаква икономическа автономия. Без авторско право нямаше да намерим творческо убежище. Вместо това, човечеството би изпаднало в реалност, в която изкуството е просто площадка за най-богатите. Това беше система, в която могъщите институции решаваха какво ще бъде създадено, какво ще бъде видяно и какво ще бъде запомнено. И това ни води до нещо, за което още не сме говорили. Ако наистина намирате това за завладяващо, а ние мислим, че е така, сега е перфектният момент да натиснете бутона за абониране и иконката на звънеца. Всяка седмица изследваме точно такива сценарии, базирани на истинска наука и истинска история, а не на догадки. И така, къде бяхме? Свят без авторско право не просто променя икономиката на творчеството. С течение на месеци и години той променя самата култура на фундаментално ниво. Ето какво се случва в дългосрочен план. И това е частта, която напълно излиза извън рамките по най-добрия възможен начин. Без защита на авторските права, концепцията за окончателна версия на което и да е творческо произведение престава да съществува. В момента, когато слушате песен, има една официална версия, един основен запис, едно канонично издание. В свят без авторско право, в момента в който което и да е произведение се появи, то веднага започва да се разпада на стотици, а после и хиляди конкуриращи се версии. От артисти до технологични корпорации всички участват в надпревара, като преформатират, преструктурират и преопакуват всяко културно произведение, за да обслужват търговски цели. В началото това звучи невероятно. Безкрайни ремикси, безкрайни интерпретации, пълна творческа свобода. Но ето какво всъщност се случва и има реален пример, който показва това перфектно. В Съединените щати, преди законът за авторското право от 1831 година да разшири защитата върху книгите, американските издатели рутинно препечатваха британски романи, без да плащат нищо на авторите. Чарлз Дикенс, един от най-известните писатели в историята, почти не е печелил пари от продажбите на книгите си в Америка, въпреки огромната си популярност там. Той посещава Америка през 1842 година специално, за да се застъпи за международна защита на авторските права и е бил бесен. Произведенията му се продавали навсякъде, той бил известен навсякъде, а почти никъде не получавал заплащане. Сега пренесете тази динамика върху цялата глобална творческа икономика в съвременния свят. Всяка голяма песен, издадена от независим артист, веднага се копира от по-големи корпорации с по-добри дистрибуторски мрежи. Оригиналният създател, който е имал идеята, вложил е време и е поел финансовия риск, бива изтласкан от собствения си пазар от субекти, които просто разполагат с повече ресурси за копиране и разпространение. Затова в дългосрочен план свят без авторско право не води до повече креативност. Проучванията върху патентната защита, която функционира подобно на авторското право, но за изобретения, постоянно показват, че премахването на интелектуалната собственост не води до увеличаване на иновациите. Концентрира го. Това насочва творческата сила към този, който вече разполага с инфраструктурата за производство и разпространение в голям мащаб.
което означава, че в свят без авторски права най-мощните творчески сили на планетата не биха били отделни творци или дори студия. Те биха били технологичните платформи. Google, Amazon, Apple, Meta. Тези компании вече разполагат с сървърите, алгоритмите, дистрибуторските мрежи и потребителските бази. Без авторските права, които да ги принуждават да плащат на създателите, те не просто хостват култура, а я притежават. Всяка песен, всяка история, всеки филм, всеки образ. Не е законно притежавано, но практически притежавано, защото те контролират как достига до хората. И ето я изумяващата дългосрочна реалност. В рамките на едно поколение самата идея за авторство ще започне да избледнява. Когато нищо не е защитено, нищо не е окончателно твое. А когато нищо не е окончателно твое, психологическата мотивация да създадеш нещо наистина лично започва да ерозира. Защо да отделиш 5 години, за да създадеш нещо изключително, когато то ще бъде законно откраднато и преопаковано от корпорация още същия ден, в който излезе? Историческият отговор е, че повечето хора не го правят. Това, което запълва празнината, е нещо, чието ранни признаци вече виждаме днес. Алгоритмично генерирано съдържание, оптимизирано за ангажираност, а не за смисъл. Съдържание, създадено не за да изрази нещо истинско за човешкия опит, а за да те задържи да гледаш още 30 секунди. В свят без авторско право, това съдържание печели, защото може да се произвежда безкрайно, мигновено и ефтино. А бавната, трудна, болезнена работа на истинската човешка креативност бива икономически изместена почти до изчезване. Има още едно измерение на този въпрос, за което почти никой не говори. Културното съхранение. В момента авторското право и по-специално защитите, които предоставя на наследници и архиви, е една от основните причини културните институции да инвестират в съхраняването на стари произведения. Музеите финансират проекти за реставрация. Музикалните компании възстановяват стари записи. Издателите поддържат архиви. Защото тези произведения имат икономическа стойност, защитена от авторското право. Ако премахнем тази защита, финансовият стимул да се съхранява старата култура почти напълно изчезва. В рамките на десетилетия, огромни части от нашето културно наследство биха се разпаднали, изгубили или просто спрели да се поддържат. Библиотеката на Конгреса в момента съхранява над 170 милиона единици. Огромен процент от тези предмети са запазени, защото защитеният им статут им придава институционална и икономическа стойност. В свят без авторски права, много от тези ресурси пренасочват другаде. И историята на човечеството, разказана чрез неговото изкуство, музика, литература, започва да се пропуква. Постоянни, необратими дупки. Ето какво всъщност разкрива този сценарий. Законът за авторското право не е просто юридическа техническа подробност или инструмент за корпорациите да печелят пари, въпреки че определено е и това. Това е социален договор между обществото и неговите творци. Той гласи: ще ви дадем ограничен монопол върху вашето произведение, а в замяна вие ще поемете риска да го създадете. Ако премахнете този договор, не освобождавате креативността. Освобождавате суровата сила на капитала. А капиталът, оставен без контрол, не финансира изкуството. Той го поглъща. Спомнете си откъде започнахме. Идеята да се събудиш в свят, в който всичко е безплатно. Вече преминахме през този свят и знаем каква е истинската цена на безплатното. Тази цена плащат хората, които създават. Тази цена плаща разнообразието от гласове. Тази цена плаща културният архив на самото човечество. Ние сме Ultraverse. Задаваме въпросите, които никой друг не приема достатъчно сериозно, за да им отговори. Абонирайте се и следващата ви обсесия е само на един клик разстояние.